самото излъчване, ще го направите. Намираме се в момента в икономическа криза. И това не е начинът, по който може да се помогне на самите фирми. Навсякъде се апелира, съдействие, инвестиции, но в един момент то се получава, взимат от териториите и се раздават на губещи предприятия, на губещи стопанства. Искаме да се потърси отговорност, защото за тези действия ние фалираме. Имаме изключени договори с определени фирми, които просто са заинтересовани от нашата дейност. Конкуренция също имаме. В един момент ние не сме способни на пазара да известим по този начин. С този дърводоб. Ловно стопанство в Студена просто не е много преходно. За да отидем до Студена, трябва да минем през Дупница, през Перник, Кладница и Студена. И да чакаме на бариерите, да получим разрешение да отидем. За подбиване на бизнес. За момента има това е също част от подбиване на бизнеса. Начинът не е този. А какви действия ще предприемете? Ако никой не ви обърне внимание? Тези наши действия се очаква лов на вещици, което ние ще продължим с недоволството, защото може би спъваме някакви частни интереси. Еднолични интереси, което... А ще се прехвърлите ли в София, примерно, да протестирате в министерството? Няма защо да ходим в София. Виждаме начина в София. Защо в София? Колко много техники има при тези скъпи горива. Просто трябва да се съдейства, не да се унищожава бизнеса. Всичко не е само Министерството. Не е само Министерството. От Министерството е подписа с една запетая. Все пак има отговорни хора, които трябва да понесат отговорността. Ние очакваме и ЮЗДП със седалище в Благоевград. Ние очакваме съдействие. Не очакваме, което би трябвало да бъде една от програмите на временни правителства и на всички също време, но и на държавните фирми. Оставка! Постоянно! Оставка! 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 Води. Стоям чистите.